Сега ролята беше разменена. Клодмин контра изпълни, но не особено съсредоточено действаше Албертини. Броки. Удар отдалече. Руи Коща мисля, че беше това. И резултатът е 1-0 за Милан. Лукич беше разсеян, но трябва да признаем, че ударът на Руи Коща беше с невероятна точност и прецизно изпълнение. Португалец се разписва първи в днешния двубой. За съжаление в полза на тима на домакините, в полза на Милан. Сякаш имаше и рикошет. Нямаше какво да направи Лукич. Ето го Руи Коща абсолютно сам. Да, рикошет в гърба на Светослав Петров. На някои повторенията това се вижда добре. Руи Коща открива резултата в този матч в 20-та минута. Можем да съжаляваме, че голът падна по този начин. Георги Антонов успя да прати топката към Владо Манчев. Букарев беше близо до него, но и двамата бяха изпреварени от Роки Жуниор. Ето това е нещо неприятно и 2-0 за Милан. След като наистина стана ясно, че Роки Жуниор не трябваше да бъде оставен да направи такъв рейд. Голмайсторът е Шевченко. Отлично изпълнение на украинския футболист. Колкото и да е неприятно, трябва да го признаем. Ето как получи топката и я прати в мрежата на Лукич. А рейда е на Серджо, футболиста с номер 27, Серджо Сержиньо. Очевидно също в игра след почивката, така че двойна смяна е направил Фатих Терим, Сержиньо и Гатузо в игра в халфовата линия на домакините. Сержиньо